Аре, това е влог едно, хора. Какво ще правим? И не знам. Сега сме в голямо междучасие. Сега влизаме в физкултурния салон, хора. Малко волейболче, да. Върта. Какво са? Ще играме ли волейбол? Ама отвънка. Хора, сега ще играме волейбол. Какво? Аре, сега отиваме с Юли да си взема малко ядене и ще ходим да играем волейбол. Не знам. Хора, сега чакаме Юли да си вземе малко ядене. Сега ще ви покажа каква опашка има. То не са предреждания, то не са такива неща. То е направо ужас. Аре, чат, отиваме, Юли си взе храната, отиваме сега да играем волейбол. Не, чукни. Абе, хора, сега няма... Това ще е малък влог за канала и ние приключваме от това. Да. Чао. Чао.